Станислава. Пламен. Приятно е. Божидара съм аз, на мен също ми е приятно. Свети седмочисленици беше на Ботев, нали така? Не, на Шишман. Това е хубаво. Къде беше Шишман? Да, сетих се. Отгоре на попа. Сетих се. Казахте за кученцето? За кученцето, да. Каква порода е? Кане Корсо. Ой, голямо. То от големите. Голямо. Кога се очаква? Трябваше в петък, ама 2 дни сме в очакване, в треперене. А какво кучетата имат ли термин? Имат. Не знам. А тяхната бременност колко трае? 62-64 дни. 2 месеца? Да. А знае ли се колко кученца ще има? Така по колкото може да се видят, защото са много, трябва да са 9. Ама ще 9 кученца? Да. А имате ли план какво ще ги правите? Всъщност не знам да вие как се занимавате се професионално с тях? Не, тя правеше фалшиви бременности и това ни посъветваха, за да приключиме с фалшивите бременности. А как с разходка на голяма порода, как стоят нещата? Трудничко ли? Трудно е, защото тези малките породи, като пинчери, например, дето много джавкат, така... Си мисля, че ще се справят. Да. А тя, предполагам, не обича много някой така да стои нежно срещу нея. Да, като за голямо куче. Да. Аз имах 15 години имахме куче, Golden. Даже ни е на телефона, но за съжаление от старост вече няма вече, за съжаление. Няма и това беше много труден момент за нас. Аз го разбирам, защото ние преди това имахме пък котка, която така доста дълго време. Те живеят по-дълго котките, нали така? Да, според зависи смисъл, тя 13 години, ама после удари някаква болест в краката и до там. А как се навива човек след това да си взема? Аз лично за себе си съм абсолютно категоричен, че няма как да стане. За нас това беше брутален шок. След като котката първата не умря, нали? Просто няма кой да те посреща вкъщи и беше много. И решихме да си осиновиме друга котка. Същото ли беше? Като чувство, като емоция? Те са много различни животните, така че първата котка беше мъжка, пък втората е женска и са коренно различни. А сега имате ли? Имаме и котката. Как се спогаждат? Или те си израснали заедно, няма проблем? Никакъв проблем, котката е господаря. Така ли? Да. На Кане Корсо котката е господаря? Да. Добре, толкова голямо куче, как се гледа в апартамент ли живеете, в къща? В апартамент живееме. А лае ли? Лае само като види някое малко куче. Да. Добре, видимо... Вкъщи си няма никакъв проблем. Видимо, вие, нали, ако сте тренирали някога, е било такъв спорт за по-фин, не точно обратното, доста по-фин спорт. Как го държат? Като излезе навънка и тръгне към нещо. Не, мъжа ми го разхожда. Ясно, да. Какво беше? Взехме си куче и мъжа почна да ги разхожда постоянно. Значи, за да го вземеме кучето, са виновни мъжа ми и дъщеря ми. Тя обеща, че ще го разхожда. Обеща, че ще се грижи, ама... Колко пъти? 2 до 3 пъти максимум? Не съм сигурна дали има и толкова. Тя на колко е? На 18. Тя е голяма. Абитюрентка? Абитюренти. Имате ли рокля вече? Имаме ония ден, отиде сама ушким да разглежда, само да види и се прибра с рокля. Това е супер, аз мисля, че всички са щастливи от това нещо. Знаете ли колко много нерви и мъки сте си спестили? Знам. Да. Отлагахме го и тя накрая реши проблема. Супер, това е... А как е към днешна дата абитюрент? Човек да има абитюрент 2025 година, оставяме финансовите неща, нали? Които най-вероятно са безумни. Да. Училище, как си избира университет към днешна дата? Много трудно. Тя учи за ветеринар в момента, което е някаква златна професия за мене, обаче не иска да го продължи. Защо? Не знам. Ама в момента заради тинейджърството не иска или просто... Просто каза, няма да го продължавам. А къде се е насочила? Към ДНСК. Пак трябва да... Държавна работа? Да, в смисъл аз не съм сигурна, че имаме много шанс, защото според мен там се влиза само с връзки. Не, ако умре някой, имате шанс. Да, ама ще се нареди друг връзкар според мен. Те трябва цялото поколение, фамилията трябва да умре, иначе не става. Да. Иначе не става в България. Нямаме такива познати.
за съжаление. Да. Но, щом това е решила, това да учи сега. А вие влияете ли по някакъв начин? Вие, мъжа ви? Не, тя първоначално сама си го избра да го учи. Това и ние бяхме в шок. Аз дори не знам в София къде Не е в София, в Костинброд. Каква е специалността? Ветеринар медицина. Медицина. Аз не знаех, че в И аз Костинброд. не знаех, че има. Там е единственото тук в А, окръга. значи Стара Загора на времето. Стара Загора е имало. висшето. Аха. Там също има такова средно, Да. но там е висшето и сега има тук и в Лесото, мисля, че пак има такава специалност. Да, той е най-подходящ. Или в Пловдив, в агрото, евентуално. За там не съм сигурна точно дали има ветеринарна медицина, но... А към днешна дата как е да имаш 18 годишна тинейджърка вкъщи? 2025 година? Аз не мога да се оплача изобщо, защото Така? тя работи от миналата година и деца вика почти не... Той успява да ги съвместява. Да. А работи по специалността или нещо тотално различно? Ходеше и на практика по специалността. Работи като сервитьорка. То май няма девойка, която рано или късно да не е минала да пробва, да разбере, че не е нейното и да... всеки да си избере неговото си. Така е. Така че ние опитваме се да говориме, да натискаме за ветеринарството, ама... Ще има ли някакъв? Аз вкъщи съм разбрал, че колкото повече натискам, аз просто така говоря, за да дете се вика по някое време, ако може да го осмисли и да си го реши сама. Сега ще го види в социалните мрежи, ще си каже, ето, майка ми, нали, помислила го знае и аз ще си го избера. Дано. Няма да стане така. Няма да стане така. А ползвате ли социални мрежи? Ползваме, кой не ползваме? Аз в интересната не познавам някой да не ползвам, а знам ли, може да... Ние това, което сме видяли от нашия опит е общо всеки си е в телефона. Всеки който опитваме да го заговорим, слушалките, забил го в телефона и цъка. Не. Да, и хората, според нас някои хора си мислят, че сме някакви екстремисти. Не, аз примерно, като се возя примерно в тролея, ме гледат много странно, защото чета книга, примерно. Това към днешна дата не е модерно. Рядък екземпляр, може би приличам на извънземна в тролея. По-хубавото е, че и дъщеря ми чете книга в тролея, така че... Това е още по-изненадващо за хората в тролея. Млад човек да чете книга, това е вече... А с какво се занимавате вие? Счетоводител съм. Изключително интересна професия. Толкова е занимателно. Шегувам се, разбира се. Това е... Сядаш и не знаеш как ще ти мине деня. Коя цифра ще удари? Не. От колко време сте счетоводител? Около 10 на години. Може и повече. Дъщеря ви? Какво смята за работата на счетоводителите? Първоначално искаше да работи при мен, ама като и казах, че няма как да спи до обяд и се отказа. Искала да работи, но като разбрала, че до обяд няма да се спи. Да. Мислиш си, че ще е по-лесно, ама не. А пробва ли? Не. То като не се спи до обяд, къде да пробва? Да. Големите деца подаряват ли неща на майките си за 8 март? Да, подари ми един дневник с вътре. А тя как се казва само, извиняйте, че... Полина, браво. Добър дневник с... Извинявам, че прекъсна. Не съм сигурна дали да го нарека дневник, но вътре, примерно, любимия ми спомен с мама. Много емоционално. И то трябва там да се описва, нали, вече да... Много емоционално. То това ще остане и за във времето. Да, така е. Като стане на 28-38, като вече тя има деца, може да види какво сте написала. После може да се смееме дружно. На каквото е написала. Ще смеете, сигурно. Очаквате ли днес да ви се случи такова? Не. Не, нали? Не. Ама ще ви стане приятен спомен, надявам се? Да. Това е изпросено, видиш? Комплименти? Не. Да. Добре, нека да се върнем на темата с животинките. Какво ще ги правите тия 9 кучета? Едно е за таткото. Той е... Как се оплождат кучета? Смисъл, как искаш да си го покажем, ли? Не, как водиш ги на Не, събираме ги на ливадата и ако се харесат, се случва. Може да не се харесате? Може, като при хората. Те и хората са малко... Така че... 9 кученца обаче си е... Определено си е... То там
Нали, не като при хората едно и примерно може би и две и стига толкова. Да, то не е въпрос на колкото искам. Да, ще видим. Ще е интересно после. На кой ден почват да се раздават? Смисъл, предполагам, че сега ще има... трябва поне 2 месеца там, за да минат ваксини. Тоест 2 месеца ще ги гледате 9 кученца вкъщи? Да. Да, наистина трябва да сте в очакване за това нещо. Да. И в готовност. Една стая трябва да се отдели само за... Отделили сме им хол. Разпънали сме им дивана. Дивана? А самото раждане как ще... Вие си имате ветеринар вкъщи. Вие си имате Поли вкъщи, нали? Нормално тя ще се справи, ама... Да се надяваме, че няма да ме остави аз да се справям, че не знам. Да, това би било малко шокиращо. А като казахте, че при кучетата не става като при хората и сега вече имате тинейджър, който има и бушуващи хормони, какво харесват? Какво гледат момичетата в днешно време в момчетата? Какви гаджета си търсят? Тя има ли си гаджета? Айде да не я излагаме, има ли си, няма ли си? Не, няма си в момента, ама не знам какво... Нямам си на идея. Излизат ли по срещи? Излизат. А как са? През социалните мрежи ли се случват нещата или през такива приложения? Или просто се запознават някъде? Защото сега ние... Тя не се е запознавала по социалните мрежи, когато са се запознали физически. Наживо? Да. Така наистина, дете се вика, не да се изненадаш после. Да. А дали се стараят момченцата тинейджери? Дали купуват? Мисля, че и на едните, и на другите им е се 200 някакси. Се не им пука. Се им е тая. А разказва ли ви, споделя ли с вас или по-скоро? Да, всичко. Това е много хубаво. Значи имате много хубави отношения. Стараеме се така повече да сме приятели, отколкото родители. А това се постигна с времето или... С много компромиси от наша страна. Някой път казвам, кажи ми, всичко искам да знам и стискаш зъби и това е. Това какво беше? Казваме си всичко и обещаваме да не се съдим, нали така беше? Общо Да, някой път ми идва да викам много, ама какво да правя? Но основно говори с майка си, не с баща си, нали? Не и с двамата. Браво, впечатлен съм. А играете ли го доброто и лошото ченге? То при нас се знае, бащата е добрия. Бащата е добрия? Така. Как ще навсякъде така? Навсякъде е така. Вкъщи не? Той е добрия. Вкъщи не? Вкъщи едва ме понасят. Да, трудна работа. Аз не забрахме питаме на разходка, на работа, на някъде отивате? По работа. В неделя. Ние днес разбрахме, че неделният ден е в България, явно, особено в София, е ден за пълна почивка на всички хора. Хората толкова никой нищо не прави в неделя, че направо е странно дори. Да. Добре, ние имаме една такава рубрика. Човека, който сме возили, пита, задава въпрос на следващия ни пътник. Без значение, каквото ви дойде, каквото ви е интересно, да се гледате. Ние ще ви зададем сега един въпрос от един от старите ни пътници и вие ще помислите какво да питаме следващия. Искате ли? Добре. Значи, човека попита какво е най-хубавото нещо, което ще направите днес. Труден въпрос. Ние не сме обещали да е лесен. Да. Също се да ги задаваме ние, нали, по-скоро. Да. Явно в един момент се изчерпваме от въпроси и си взимаме от следващия път, развивате ли? Да. Ако искате и вие ни попитате нещо, докато мислите. Не знам какво ще е най-хубаво. Добре, хайде, така ще ви попитаме. Дай Боже да започна да се ражда. Водихме ги сутринта да ги гледат на ехограф, всичко дали им е наред и не знам. То ще е стресиращ момент. Вие звучите малко стресирани, ако трябва да честно. Ама как да не съм стресирана? Друг път случва ли се? Кое? Не, за първи път. Да ме возите в колата или да чакаме бебето. Кучето да ражда. Има ли сте друг път подобен случай? Мале, пак казвам, вие си имате ветеринар вкъщи. А хората, дето нямат? Това най-вероятно се случва медицинска грижа, няма представа, но ги карат някъде. Да, и ние за това. Вчера даже звънях на един доктор, който ходи по домовете, евентуално да дойде да види всичко. Да, наред. А може ли да се предизвиква? Знам, че при хората може да се предизвиква. Доколкото разбрах, ако нещо не се случат нещата, трябва да се прави цезарово сечение. Да е Боже. Да, и аз така. Това вече звучи нормално, защото не знам. Това вече ми звучи. То не е ли по-лесно, в смисъл?
Опояват го животното и просто ги Ами изваждат. предполагам, да. Точно Да, ще го ама направи. пък после им то си операция, а после... Ветеринарите, които са учили за това. Да, има си хирурзи, ама... После възстановяването сигурно е като при хората, по-трудничко. Не знам. Или пък и мина като на кучки. Как и минава като на кучки? Да. Не знам. Добре, а ако остане, да приемем, че раждат се 9, дай Боже да си живи и здрави, всичко да е наред, едно е за бащата, 2-3 на приятели и така нататък. И в един момент вие се оказвате с 34, с 5. Имате ли план? Не. Ще ги продадете ли? Еми, тези където ще останат, ще ги подаряваме, продаваме, не знам. Ще Вие трябва вашето куче си го купихте или ви го подариха? Купихме си го. Колко струва едно куче? 350. Лева? Да, Кога? Преди колко време? преди 3 години. Сега с тази инфлация на Инфлацията. хилядарка може да удари едно куче. Не. И редавка няма, 600 лева. Защо бе, някакви фенси породи, такива мънички струват супер много То пари. има кучета и по 3000 евро дет струват, ама те с някакво родословие, там сме дали родителите и някакви такива неща, пък ние сме Искате ли ако някой се свърже с нас? смъртни. Просто, нали, смисъл. Вие сте какво просто смъртни? Еми да. И ние сме Нямаме сме така. медали. Нямате ли? Не. Съвсем скоро очаквайте. Искате ли ако някой се свърже с нас да го препратим към вас, да че вие си го прецените? Защото все пак ще го гледат към 12 Аз човека това нещо. предполагам, че няма да давате на всеки куче, нали? Ами не, такива, дето мислиме, примерно, че ще ги дресират, за да се бият, определено няма да даваме. Какво да ги правят? Еми то Да това се е... бият. Това са такава- бойни кучета. Това са бойни кучета. Канекосо. Знаеш колко е голямо канекосо? Колкото мен. Не горе. Може и по-голямо от теб, да. Нали си разтикам канекосо. Огромно куче. И ти да Ето не не е мислиш, ли че... незаконно? Кучешките боеве. Да, незаконно. Има доста незаконни Това е неща. първото незаконно нещо в България, което се случва. Аз друго незаконно не знам, или? Добре. Само на любители. Да, такива хора, които истински ще се грижат, Да, нали, да. да не... Въпреки, че и това как се преценява от една Ами не среща за знам, 20 трудно ще минути. се преценява, ама то си личи като го видиш човека. Да. Добре, Тези другите според мен са лишени от чувства, смисъл. малко трудно ми се свързва с счетоводството с любовта към животните. Защо? Ми не знам, все съм очаквал, че хората, които се занимават... нали? Не, изводители. Ние много харесваме счетоводители. Да, майка ми е счетоводител, тя е нашия финансов консултант, така че за счетоводителите или добро, или нищо. В повече случаи нищо. Не, счетоводството е добра материя, но преди много години един човек, който се занимава с бизнес, ми каза това, което един добър счетоводител може да ти спести, ти не можеш да го изкараш. И аз казвам, че винаги на счетоводителя и на гинеколога си трябва да кажеш всичко, без да криеш нищо от тях. Така, Как обърках професията, ле. И адвокатите влизат към това число. Да, Те професии, дето да. Да, адвокати, като казахме. Адвокати, счетоводители, въобще. Нали? Мгм. Да. А съпруга ви се занимава с? Ако е Ами удобно. с строителство в момента. Супер. То, като знам какъв глад има за хора, елепа можеш ти хора в тая част на... То навсякъде според мен има глад за хора. Просто на... Терминал 2 е пълен. Да. Терминал 2 е пълен в тази държава и нещата си продължават по този начин. За съжаление е така. Да се върнем на нашия въпрос. Кое ще е най-хубавото, освен ако се родят кученца? Ами, освен... Добре, айде, много е трудно явно така. Вчера Много е беше трудно, да. 8 март. И айде да дадем просто така. Кое беше най-хубавото нещо, което ви се случи вчера на празника? И според вас ще задам и така въпрос. Жените тачени ли са в днешно време? Извън 8 марта. Извън 8 марта. Ами, ако ме питате мене, да. В Браво. смисъл лично за Да, мене всеки си. говори. Да. А за обществото? Ами, за обществото трудна работа, 50 на 50 според мен. А по-трудно ли е да си жена в днешно време, отколкото да си мъж? Мисля, че е еднакво трудно. А добре, мъж да си, нали е ужасно просто? Не? Не смятате ли, че мъж е по-трудно? Вие работите в професия, в която преобладават и мъже и жени. Няма нали някакъв доминиращ пол Не, в нея? няма. А това, че Предимно са жени, но и познавам и доста мъже, които са счетоводители. кариерно една жена, за да се докаже в днешно време, не ли трябва много повече усилия, отколкото е да положи един мъж? Или според вас става дума за просто качествата, които притежава човека? Да, според мен зависи как сам ще се продадеш знанията или уменията, в смисъл. Трудно е за всички. Лесно няма, както се казва. Да.
Аз дали не завих една пряка Не, по-рано? тук сме. Тук ли сме? Да, направо. Да, ето там. Направо. Да. Точно така. Мале. Ще оставим. Това е. Това е 9 години. Хареса ли ви таксиметров шофьор. пътешествието с нас? Да, чудесно беше Не, забавно. не сме екстремисти, нали? Не. Защото още не сме спряли. Да. Интересна, нали? Различна. Различно, да. Нещо- Не очаквах, може би това е днеска най-хубавото, дет ми се е случило. Не знам. Това вече, това ще го сложим със сигурност. Това няма да го изрежем. Да. Добре, а вие въпрос към следващия пътник, нали имате? О, без значение, каквото и да е. Каквото ви хрумне. Или да му пожелаете нещо, така, да се забавлява и той с нас. Да, какво да му ще му пожелая да е жив и здрав преди всичко, защото е най-важното. Супер. И... Паркираме се тук и ви оставяме. Добре. Много благодарим И за аз проведения благодаря. разговор, че ни отделихте време Поздрави на Поли, специални, да и да помисли за ветеринарната медицина. За мен също е хубава професия. Да, Много ви специално благодаря. ще и аз